Здравейте хора, добре дошли в Car for Sale Simulator епизод 4. Както виждате, вече подобряваме и видеята, и стримовете. Купих веб камера, вече може да ме виждате и как геймплейвам и самото ми лице. Всъщност геймплей не може да го виждате, като цяло виждате как играя, да, всъщност това е геймплей. И да. Та, викам да се пускаме в приключението, изправям се, защото бях малко залегнал и продължаваме. Така, на миналия път нещо е станало с сейфа и съм се запазил, но поради някаква причина бях в сервиза, когато влезнах в играта, но ще продължим от тук, не е проблем. Така, сега, трябва да видим тази кола какво има, да видим дали апгрейдите, които съм направил, са запазили. Добре, има някакви апгрейди. Да, купил съм някакви, правил съм някакви апгрейди. Добре, ами значи тази може да я пускаме направо да се продава. Секунда. Да си трябва старите снимки да направя нови. Ще я пусна за 3500. Да изчистя. Опет. Така. Да ходим да купуваме нови коли. Опа, аз затворих офиса. Customer in office. Кой вземеш за 3? Чуваме до Neighborhood. Така. Гледаме тази кола. 2200. Ако ме вземеш за 1900. Не купуваме за толкова колкото е време. Айде газ. Ставам отгоре. Customer in office, чай да видим. Но. Чиваме да преспим. Опа, къде чувам бе? Днеска ще има аукцион. Припеше да ме оправи колата. Опа.
Тъй. Ще бърсаме червен. Тъй. Перфектно. Отново слагам плейт откар. Тъй. Айде. Той Гошо. Бърчето. Заминаваме се. Мале, как хората са събрали. Отай! Я да видим. 2006. Я да видим другите какво ще кажат. Да, мина и това. Чакай се върна да го правя, че ударих без да искам. Айде. Не скачам. Айде. Тъй. Сега да я пуснем. Така, една, две, три снимки. Обърках. Готово. Няма смисъл да ходим на това аукцион, нямаме толкова много пари. Видим та. Видим та. 9000 много е. Видим та. Мале, какъв скок направих. Какво ме направя това? Айде газ. Добре влиза в завоите. Ако е за дрифт. Айде газ. Айде, трябва да отидем да видим кой искат за това. Какво? Явно.
Няма че я продам за толкова пари. Аз не видях карта него всъщност. Тя няма демидж, няма пейн. Добре. Само ще заредим бензин, ще я изчистим. Айде. Тата е готова направо за продаване. Ще се дали мога да я вкарам там. Това направо. Това не мога сега да говоря с него. 4.20, че е това. Ако ме вземеш за 5, ще я дам. Да, му на това за 4. Да изтрим старите снимки. Оп. Не мога да взема задницата, защото пак чух много назад. Опа. И да я пуснем. Вивик. Висивик. Опа! Без да искам да пуснах за 0. Ще пусна за 3.200. Тая. Снимките се добавя тук. Готово. И докато чакаме някой да дойде да купи тази кола, да ви напомня също, че може да ме гледате в Twitch. Twitch TV /Петковчо. Почти всеки ден или през ден има стрим. Точно след този клип ще има стрим. Тоест, днеска е 5 септември. Тоест, днес на 5 септември, може би сега е 3.30, може би някъде около 4.30, мисля, че ще има стрим на GTA 5 в ролплей сервера на G24K. Те са много як ролплей сервер, също ако искате да се присъедините и към този сервер, Discord им ще го има в Twitch канала ми с команда, оттам влизате в Discord, взимате си лайтлиста и влизате. IP-то също го има в Twitch команда и също тяхния сайт за... Не знам точно за какво е тяхния сайт, но го има. Да. Ще стримам в този ролплей сервер, започнахме нова история, нов герой и ще е много яко, пръскаме се, идвайте и гледайте на стримовете. Така, видях, че вече е вечерно, докато се обяснявам и да. Така че отиваме да приспим, продаваме тази кола и мисля това да е за този епизод, защото гледам, че вече около 19-20 минути отиват. След това трябва да обработя това видео и да го пусна евентуално днес. И да. Така. Айде бе. Ето, преспах. Днеска пак ще има аукцион.
видим. Така. Office Really Dirty. Има някъде буклук тук под колата. Аз не го виждам. Къде е буклука, бе? Добре, както и да е. Ай, братле, 3200 я взимай. 2600. 2800 ти я дам. Айде. Продадохме и тази кола. Затваряме офиса. И мисля до тук да свършим с този епизод. Благодаря на всички, които гледаха. Както винаги, може да се абонирате, да харесате видеото. Ако не ви е харесало, може да го дизлайкнете, не съдя никой. И Петковчо, Twitch TV, / Петковчо, долу в описанието има линк. Отивайте, цъкайте и ме гледайте как играя GTA 5 ролплей в сървъра на G24K. Много як ролплей сървър. Искам да отидете и да ме гледате, ако ви е интересно, естествено. Ако не, не гледайте, не е проблем. И да, благодаря все пак, че бяхте част от това видео и го гледахте до край и сте стигнали до тук. Благодаря и довиждане. Така да направим един бърз шаутаут за моя Twitch канал Петковчо. Може да последвате там стрима на всякакви игри, каквито ни се играят естествено. Може да последвате и се надявам, когато стримам, да бъдете там, да ме гледате, да ви е интересно и естествено да се забавлявате, най-важното. Благодаря, че гледахте видеото и до скоро.